Добър ден на 11 декември. Вие сте с обедните новини на Евронюс България. В началото акцентите на кратко. Държавният бюджет за следващата година влиза на първо четене в пленарната зала. Ще сложи ли край на войната на пътя въвеждането на електронни шофьорски книжки? Аржентина с нов президент. Хавиер Милей положи клетва на официална церемония. Депутатите заседават извънредно. Държавният бюджет влиза на първо четене в пленарната зала. Какво предвижда рамката и започна ли заседанието, ще разберем от Камелия Колева, която следи работата на депутатите днес. Ками, здравей! Здравей, Хриси! Точно в 13 часа трябваше да започне днешното извънредно заседание на депутатите и в този час те още се събират в пленарната зала, така че предполагам, че това ще се случи буквално до минута-две. Иначе тази сутрин се проведе извънредно заседание на бюджетната комисия, на което беше прието след около 3 часа дебати, беше прието и бюджета на Държавното обществено осигуряване на следващата година. Накратко да кажем и какво предвижда той. Заложените приходи в него са малко над 24 милиарда лева. Предвидено е повишаване на минималната работна заплата, както увеличение на максималния осигурителен праг на 3750 лева. Повишава се и минималната пенсия, като леко напрежение в комисията породи предложението на опозицията, което беше отхвърлено, а именно обезщетението за втората година на майчинството приравни с минималната работна заплата. Иначе без промяна остава минималното обезщетение за безработица от 18 лева на ден. Иначе днес, след броени минути, депутатите трябва да разгледат и големия бюджет, финансовата рамка за следващата година. Накратко, той предвижда дефицит от 3%, 3% инфлация от 4,8%, ръст на брутния вътрешен продукт от 3,2%. Над 1 милиард са предвидени и повече за здраве, 82 милиона са предвидени и за нови социални политики на общините. Разходите, заложени в бюджета за 2024 година, са с 6,2 милиона повече от приходите, като този бюджет търпи критики от коалиционните партньори в лицето на ГЕРБ и ДПС, като те декларираха, че той ще бъде подкрепен на първо четене, но между двете четения ще има редакция на голяма част от текстовете. Информация на Камелия Колева от Народното събрание. Благодарим ти. И още политика. Като неуместно определи изказването на президента Румен Радев относно промените в най-важния закон на държавата, конституционалистът Борислав Цеков. В неделя държавният глава заяви, че е притеснително парламент с толкова ниско обществено доверие да извършва промените. По думите на Цеков, Радев не е институция с по-висока морално-политическа легитимност от Народното събрание. За него са гласували доста по-малко хора, отколкото с българските граждани, които са излъчили своето политическо представителство в парламент. И в този парламент има проблем с тези промени в Конституцията. Ние не виждаме едно сериозно обществено обсъждане. Ние виждаме едно изслушване в Конституционната комисия набързо. И след това всичко се затваря в черната кутия на правителствената коалиция. Представете ли си какъв проблем ще стане при това претупване на тези поправки, ако, например, решат да разделят Висшия съдебен съвет на два отделни органа в крайна сметка, това отиде в Конституционния съд, той го отмени като противоконституционно и какво става? И остава вакуум. Ние ще останем без Висш съдебен съвет по Конституция за неопределен период от време. Няма да функционира в стария му вид. Не, не може да функционира. Синдикат Пътно дело към КНСБ започва подготовка за провеждане на ефективни и стачни действия. На 14 декември протестиращите ще блокират движението по Дунав мост. Решението е взето след протест на магистрала Хемус, организиран от синдиката. Основното искане е за 20% увеличение на заплатите на работещите в системата на Пътната агенция в бюджета за 2024. Министерството на земеделието започва изплащането на средствата за земеделци и фермери по линия на помощта De Minimis. 47 милиона лева допълнително са осигурени за фермерите. Бюджетът е разпределен поравно между секторите животновътство и растениевътство. Подадените заявления са над 32 хиляди. От ресорното министерство уточняват, че с приоритет ще се ползват малките производители.
След 4 неуспешни опита за избор на председател на столичния общински съвет, преговорите между групите продължават. Според Войслав Тодоров от местната коалиция БСП Левицата, разговорите за избор на глава на градския парламент е трябвало да започнат още в първите дни след вота. А задачата пред властта е да бъде изградено стабилно управление без участието на ГЕРБ. Да избегнем това внушение, което се случи на парламентарно ниво, с това като как парламента след 21-а година, когато спадна ГЕРБ, успяха да покажат, че без ГЕРБ не може да има стабилно управление. Съвсем логично, когато поемаме отговорност за управлението, да можем и да контролираме начина, по който се изпълнява това нещо. За мен ротацията е доста трудно нещо, което може да се случи, без да го има заложено като някакво правило. То е доста нова и изкуствено създадена такава начин на заемане на обществени длъжности у нас. Не мисля, че е най-добрата практика. Шофьорските книжки стават електронни. Това гласува Транспортната комисия в Европарламента. Освен това, възрастта на водачите за изкарване на книжка пада и става 17 години, но с изпитателен срок, в който младият водач трябва да кара с придружител. Според Красимир Георгиев от Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България, промяната ще отвори врати за проблеми. По думите му трябва цялостна реформа в шофьорския курс и изпитите. Субективният фактор в провеждането на шофьорските изпити продължава, дори след като от септември електронна система генерира маршрута на кандидат-водачите. Затова алармира Красимир Георгиев от Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Отново изпитващия водещия фактор. В повечето области в страната хвърлят таблета на задната седалка и се изпитват както беше преди. Но маршрута поне е този, който таблета е генерирал. Не. Системата или? Не. И никой ли не следи дали се спазва маршрута, който е зададен от системата? Никой не следи, повярвайте. По думите му, издаването на електронни шофьорски книжки, каквато промяна бе гласувана в Брюксел, е добра стъпка за борба с фалшивите документи. В момента един български водач трябва да носи едно малко чанте, като дамска чантичка. То са застраховки, то са годишни прегледи, то са книжки, то са талони на колата, то са чудеса. Защо всичко това може да бъде въведено по един електронен път и контролният орган просто да въведе данните на автомобила, ще му излезе всичко. Не такова обаче е мнението на гражданите. Аз не виждам, че циганици купуват книжките, нямат 8 клас електронни книжки. Корупция и фалшифициране винаги има в нашата България. Каквото и да се измисли, винаги има начини, които да бъде всичко манипулирано. В гласуваната промяна в Транспортната комисия на Европейския парламент обаче Георгиев видя проблемни моменти. Такъв, например, е възможността младите шофьори да карат само с придружител в продължение на 2 години. Това нещо ще бъде поредната проба-грешка. Тези придружители ще казват, остави ги те, какво са ви учили в автошколите. Ти слушай мен, давай, нищо, че е жълто, карай. Абе, я пусти, изключи автомобила по инерция, няма да харчеш бензин, червен ти е светофара и така нататък. Държавата избира да направи това, което е по-лесно и за което няма да носи отговорност. Защо да носи отговорност държавата? Придружител да носи отговорност. Инструктор да казва, защо да го уча този курсист? Той после ще има придружител. От началото на годината 280 000 са шофьорите хванати с превишена скорост в София. Броят им нараства с 100 000 повече от миналата година. И към новините от света, ситуацията в Газа се усложнява. Израелската армия продължава с настъплението си в и около най-големия град в палестинския анклав Хан Юнис. На фона на израелската офанзива палестински активисти призоваха за международни стачки, които да доведат до спиране на огъня. Продължава настъплението на израелската армия на запад в и около град Хан Юнис. Боевете в най-големия град в палестинския анклав идват в момент, когато Израел пренасочва военните си усилия на юг. От своя страна Тел Авив потвърди, че задържа все по-голям брой палестински мъже за разпит, докато напредва с военната си кампания.
Арестувахме десетки терористи. Няма да посочвам колко са те с точност. Има много терористи, които са се предали там. И това е важно, защото това са признаци, че те са решили да се предадат. Това е много важно нещо. На фона на вестите за катастрофална здравна ситуация в Газа от Световната здравна организация, палестинските активисти призоваха за глобални стачки като част от координираните усилия за оказване на натиск върху Израел, за прекратяване на огъня. Според дипломати, Общото събрание на ООН вероятно ще гласува във вторник проекторезолюция, изискваща прекратяване на огъня. Според здравните власти в Газа, около 18 000 души са били убити от израелски атаки, а близо 49 500 са ранени. Докато вниманието на света е приковано към военните действия в ивицата Газа, притесненията от разпространението на войната обаче бяха допълнително подхранени от боевете между Израел и Хизбула в Ливан. Насилието ескалира на ливанската граница с Израел, след като Хизбула изстреля безпилотни самолети и мощни ракети по израелски позиции. А израелските въздушни удари разтърсиха няколко града в села в южната част на страната. Аржентина има нов президент. Хавиер Милей положи клетва на официална церемония в столицата на страната, Буенос Айрес. В своята реч той заяви, че ще предприеме шокова терапия за икономиката на страната, тъй като инфлацията вече е близо до 140%. Новият крайно десен президент на Аржентина обеща да проведе икономическа шокова терапия. Това заяви Хавиер Милей в първата си реч, след като официално встъпи в длъжност. Той предупреди аржентинците, че страната няма пари и отново се ангажира с програма за строги мерки за икономии. Аутсайдерът спечели изненадваща изборна победа през ноември с радикални обещания да реформира икономиката на южноамериканската страна. Церемонията по полагането на клетва се състоя в Буенос Айрес. Той допълни, че ще спре десетилетията на опадък с дълбоки съкращения на разходите, предназначени да намалят огромните публични дългове и да намалят инфлацията, която сега е по-висока от 140%. Искам да бъда ясен, че ще започнем възстановяването на Аржентина след повече от 100 години опадък, но този път прегръщайки идеите за свобода. Въпреки, че ще трябва да издържим период на трудности, ние ще успеем. Няма нощ, след която да не идва ден. Милей бързо се издигна от относителна неизвестност до най-високия пост в Аржентина с дясна платформа, която включва ограничаване на правата за аборти, либерализиране на законите за оръжия и отричане на изменението на климата. По време на кампанията той заяви, че ще замени валутата на Аржентина с американския долар и ще премахне Централната банка на страната, заедно с множество правителствени ведомства. Милей вероятно ще се сблъска с опозиция в Аржентинския конгрес, където коалицията от малки десни и либертариански партии, която той ръководи, има само представителство на малцинствата. Сред гостите на церемонията по полагане на клетва бяха и унгарският премиер Виктор Орбан и украинският президент Володимир Зеленски. Президентът на Украина се срещна с няколко латиноамерикански лидери с цел да засили глобалната подкрепа за военните усилия на страната си. Президентът на Украина Володимир Зеленски ще посети Съединените щати, където ще се срещне с президента Джо Байден и председателя на Камарата на представителите Майк Джонсон. По-рано стана ясно, че 4 души са били ранени при руска въздушна атака в Киев. Няма данни за загинали. Най-малко 4 души са пострадали при руска въздушна атака срещу украинската столица Киев тази нощ. От украинските въоръжени сили заявиха, че са свалили всички 8 балистични ракети, както и 18 дрона Шахет. Междувременно стана ясно, че президентът на Украина Володимир Зеленски ще се срещне с американският президент Джо Байден във Вашингтон, както и с председателят на Камарата на представителите Майк Джонсон. След това Зеленски ще говори и пред сенаторите. Утре и други ден ще бъда във Вашингтон с моя екип. Ще се срещна с президента Байден и Конгреса. Ще обсъдим важни въпроси. Зеленски заяви, че е провел, цитирам, кратък и откровен разговор с премиера на Унгария Виктор Орбан в Буенос Айрес, където двамата присъстваха на полагането на клетва на новоизбрания аржентински президент Хавиер Милей. Разговорът идва в момент, след като Виктор Орбан заплаши да блокира допълнителното изпращане на помощ от Европейския съюз за Киев.
Междувременно роднини и приятели на войници, пленени от Русия след боевете в Мариупол, излязоха по улиците на украинската столица, за да поискат по-скорошното завръщане на любимите си хора. Това е важно по много причини. Една от тях е да се съсредоточи вниманието на международната общност върху този проблем, защото те биха могли да намерят начин да окажат влияние върху Руската федерация, за да освободят нашите войници. Русия пое контрола над Мариупол през май миналата година след близо 3-месечна обсада, която превърна голяма част от стратегическия пристанищен град в руини. Украинските бойци се отбраняваха в стоманодобивния завод в Азовстал в продължение на седмици, преди тяхното правителство да им нареди да се откажат, за да се спасят. След като те се предадоха обаче, стотици бяха взети в плен от Русия. Войната между Израел и Хамас в ивицата Газа е довела до липса на всички туристически дейности на Западния бряг. Във Витлеем улиците, магазините и хотелите са празни. Коледните тържества са отменени. Всички казват, че само краят на войната може да спаси туристическата индустрия. Витлеем, град на Западния бряг, известен с богатата си история и религиозното си значение, е сериозно засегнат от продължаващия конфликт между Хамас и Израел в Газа. С туризъм поставен на пауза, улиците са празни, магазините затворени, перспективите за развитие са мрачни. Търговците се оплакват от липсата на клиенти. Доходите ми зависят от туризма и посетителите, които идват тук. Намираме се в туристически район. Когато няма туристи или хора от околните села, нямаме работа. Прекарвам дните си в пиене на чай и кафе, в очакване на клиенти, които никога не идват. Туризмът на практика е спрял. Въздействието на войната не се ограничава само до търговията, се простира до различни сектори на местната икономика. Хотелиерството също е потърпевшо, като замрелия туризъм се дължи и на решението на застрахователни компании от цял свят да спрат покритията за полети и пътници, пътуващи до Израел и палестинските територии. Във Витлеем има 83 хотела с 5000 стаи, в които работят около 2400 души. Те са имали резервации до юни 2024 година, но сега всичко е отменено заради продължаващия конфликт. Близо 70 хотела във Витлеем са напълно затворени. Всички предварителни резервации са анулирани. Близо 6000 служители в туристическия сектор са останали без работа пряко или косвено. Коледните празненства са отменени, ще бъдат ограничени само до религиозни церемонии. Отмяната на тържествата за Рождество Христово, които са главна атракция във Витлеем, допълнително задълбочава кризата. И за финал, студент с увредено зрение от Австралия е убеден, че роботизираните животни помощници са следващият голям пробив в науката. Той разработва машина, която един ден ще може да го насочва по същия начин, по който сега го прави кучето му. Това е Спот, робот, който ще може да изпълнява ролята на куче-водач за незрящи хора. Върху трансформацията на машината работи екип от Технологичният университет на Куинсленд, Австралия, като водещият изследовател е Сантьяго Веласкес. Той има проблеми с зрението и използва истинско куче-водач, за да се придвижва. Спот е робот, проектиран да работи в петролната и газовата промишленост, но и същество, което ще бъде изпращано на места, където не бихте искали да изпратите човек. Това е само началото на план за осигуряване на избор и достъпност за хората с увредено зрение. Но пътят, който трябва да се извърви, е дълъг. Сегашният модел има много недостатъци. Той е много добър, когато ходи изправен, но когато се обърне, прави резки движения поради твърдостта си. Около 15-20 години ще отнеме обучението на робот като Спот, за да може да бъде използван като куче-водач. Докато машините трябва да се програмират само веднъж, то за обучението на едно истинско животно отиват поне 2 години упорит труд. Всяка година тук се отглеждат повече от 60 кучета, като около 40% от тях притежават всички умения и способности, за да станат водачи на хора с увредено зрение. Следващата стъпка за инженерният екип е да даде глава на Спот и да усъвършенства фините двигателни настройки. Естествено, ясно е, че робокучето няма да обича господаря си, колкото един жив помощник на 4 крака. Така се разделяме. Още новини четете и на сайта ни euronews.bg. Приятен ден!